Като песен ние с нашите семечи коментатори, любимата певица от Тоника Севе, Милица Божинова и скъпият наследник, актьорът Юлиан Петров. Здравейте, добре дошли. Полудяваме и ние. Ще полудяваме. И ти ли почваш? Да. Добре. Кам ти ще полудяваме. Значи ситуацията се разраства. Разраства се. Вече сме двама, които ще полудяват. Не знам докъде ще го докараме. И вие май ще... Айто, Милица, кукори поглед вече. Тя почва. Добре. Напоследък основна тема за разговор е, що за лято е това лято, което преживяваме тази година. Освен, че официално ще настъпи, но дали реално ще ни се случи, не знам. На 21-ви астрономическото трябва да настъпи. Да, но на други места се случват и по-лоши неща. Гледахме едни впечатляващи кадри от Анталия, където е валял сняг и е имало торнадо, освен това. Така че, какво толкова? При нас просто вали. Време за плаш. Вижте кадрите, между другото, много красиво, като филм изглежда. Гледай какво торнадо. Ма то си идва от морето, влиза, за съжаление, нали, все пак има щети, не е като да няма. Пет звезден хотел, минава през плажа, взима шезлонги и въобще прави... После валят има... на риби от да. Да, казах всичко следствие на тези огромни дъждове, които се изливат, даже и сега в Турция. Природа, какво да правиш? Шантаво време. Шантаво, да. Но нека да отида в Руси да видите какво става в Руси. Защото хората имат торнадо, но ние имаме друго. Юка? Да, там на булевард Панайот Волов, да. Генерално то се оказва, че Дунава е моя регион, но в Русе така отново се оказва, за съжаление, че този булевард е наскоро ремонтиран, разбира се. Което е... Този булевард? Да. Да, канал. Да. И то си е канал, влиза си човек с каяк, там си има школа, все пак, нали, по реката си има професионални каякисти. Малката Венеция. Човека си е влязал. Ма как е възможно такова нещо? Да. А мен ми е хубаво тези, които все пак влизат с колите и си казват, не, аз ще мина, успея. До средата качва се на капака и до там. Да не ви да ги е хванала бурята там, или? Да, но има такива, които все пак са решили, че ще минат, докато не е вдигнала съвсем водата. И ти стигаш до средата и водата вече ти е до капак. Да, тези хора ще казват чао на колите си, като гледам. Ма това е ужасяваща история. До кога ще продължава това нещо? Да, Кое вид да вали или булевардите да са направени така, че да се наводняват? Ами двете. Много се, да. Поне едното да спре да се случва. Ма цял живот се оплаква, спортисти тук идват на гости, викат, не се дават пари, нали, за спорт в България, не се подкрепя. Как да не се подкрепя? Гледай, сега един кошум, два заека. Правим една път. В същото време става и на канал. И, да. Това къде го има по света. С едно копче се изтича. После минават кули, натискаш копче, тренират за европейско канукаяк. Еми, извиняй. Това и в Китай го няма, между. Не. Така че да се радваме на това, което имаме, на природните дадености. Добре. Милица, теб нещо успя ли да те зарадва от новините, които прегледа през последните 24 часа? Да, нещо доста прозаично ме се радва. За съдомиялните машини, които, нали, всички знаем колко много помагат на домакинята, освен че пестят време, вода и така нататък. Оказва се, че и таблетките са много полезни, то не за едно нещо. Например, ако имате захабени бели дрехи или с петна или каквото и да е там, бутате една таблетка в пералната и готово. Наистина ли? Не. Ама не, защото веднага ще ях да ходя сега да... Не знам, ама аз ще опитам за всеки случай, но другото, на което повече вярвам, е това как се почиства скарата от барбекюто. В един голям съд с гореща вода слагаш таблетката и слагаш искарата. И я вадиш почти нова. А, не знаехме, че тия таблетки така. Той има и гел вместо таблетки. Значи него да изсипваме в това. Да, защото ти въобще е търкал ли си загорял тиган някога в живота си? Но съм гледал как го търка. И мога да си представя какво е. А може би е ставал причина тигана да загори, така че... Това със сигурност системно става причина за тия неща. Аз нямам съмнение по въпроса. Но да, по логиката всеки трябва с нещо да допринася. Едни допринасят за загарят за тигани, други за изпочистването им. Така е живот. Добре. Юли? Един много бърз обзор на европейското в студеното дерби на севера, Финландия, Русия. Русия победи Финландия с 1-0. След това Турция, Уелс, в Азербайджан, в Баку се игра матча. Да, но не бърка, мисля, че имаше 25 000 човека от Турция дошли да гледат матча. За съжаление или не, Уелс победи с 2-0 неочаквано за мен на Турция. И вечерта отново станахме свидетели на Италия, които победиха с 3-0 за пореден път, втори пореден матч с 3-0. Те са в серия от 10 матча, поредни само победи. Голвата им разлика е 31 гола са вкарали, нито един не са допуснати. Италианците са в серия, в която абсолютно можем да очакваме и да ги наредим сред топ-фаворитите на това европейско. И тук само да спомена, има един
подкаст, едни мои приятели от Русе, с които сме израснали като деца. Казва се футболни бастуни. Аз миналата седмица имах честа да участвам. Направихме обзор на моя любим отбор на Арсенал. И въобще направихме прогнози. Хората могат да чуят какви са ни прогнозите за европейското. Така че нека хората да чуят какви неща си говорим кажи, за футбол. Сега каква е твоята прогноза за европейското, щом си се ангажирал с такава? Европейски отбор ще спечели. Да, да. Добре. Аз мисля, че ще спечели отбор от Европа. Моята прогноза е наистина, аз не знам и не вярвам кой може да спре Франция. Наистина Франция, както Пол Погба каза, те имат България отбор... 94-та може да спре. Можеше, можеше. Те имат отбор като на PlayStation. В смисъл, те са и могат да сменят играчи, имат на позиции по двама, трима, просто там нивото е... Не е като да имат едни 11 много добри. Те имат много, много добри. И наистина не вярвам. А горе-долу знаеш ли какви пари става въпрос там играчи, някакви скъпи нещо? Ами те са... Във Франция да кажеш някой примерно куриозно скъп играч, защото ние не ги разбираме с деската. Ми не знам. Интересното сега е, че се чуват много различни слухове, защото в момента заради цялата корона криза може би няма да има толкова много даване на големи пари, но се очаква да има много размени на играчи. Както, например, в момента се очаква, че слух, разбира се, че Манчестър Юнайтед ще дадат на Ювентус Погба, а Кристиано ще се завърне в Манчестър Юнайтед. Правят бартери вече. Което, да, ще се правят бартери повече. В трудни времена се правят бартери. Защото няма не може трудно да се извади кеш толкова голяма сума пари. Така е. Въобще след този трансфер на Неймар от 222 милиона, това беше... Аз до днешен няма да забравя като чух за това. Мисля, че трудно вече ще се стигне. Този договор, който излезе наяве на Меси. На 650, на 600 милиона евро. Да. За, мисля, че за 3 години. Те са разпределени на години, а ние в Арсенал на 3, като плащахме... Аз по 200 милиона година. Ти представяш ли, ние Арсенал плащахме на Месут Юзил 350 000 паунда на седмица. Му на седмица. Добре, като... И той не играеш. Еми, извинявай се. Като сте тръгнали да ни впечатлявате тук с големи суми, аз искам да ми обясните как е възможно едно куче да се продаде за 27 068 долара. И ти ако си австралийско куче? Един брой куче. Ти ако си също австралийско куче, беше продадено. Еми, това е уникално куче. Не съм. Това е странно развито куче. Да, било австралийско келпи с спокоен характер. Какво минава между овцете? Купил си го е овчар и скотовът, пожелал да запази анонимност, но очевидно така доста добре финансово. Ами, не само това, ми може би му е по-изгодно, отколкото да наеме пастири, защото доколкото разбрах за това куче, то прекрасно се справя с овце, с поедър, добитък и така нататък. Пасе си ги и си върши работа. Да. Той ги контролира много добре и същото време успява да си развият дори как се казва, за уменията да пасат по-добре, да се оправят. Тоест, то да принася много за стадото. Това е скъпо. Затова е скъпо. Добре. Той ще избие парички. Колко време трябва да пасе овцете и едрия рогат добитък, така куче, за да му се избие цената, не знам. Еми, това ще го сметнеме, по-що така дали е рентабилно. Но две, той е двугодишно куче. Няма скотова да го е сметнал. То нали е двугодишно куче? Не. Това означава, че може много години да ги пасе. На мен това ми направи впечатление. Не, кучето, доколкото аз си спомняме на 7-8 години. Не, това със спокойния характер, със странно развитие, което се казва Юлка Хувър и е подадено за 27 068 щатски долара. Е двугодишно. Е двугодишно. Значи дъщеря ми е на 6, аз мога да колко да я продам? По-малко. 6 хиляди. Еми, защото виж как с години. Да. Добре, да са живи издавите куче. Ние имаме 5 кучета, пускаме между обява за продано. Ма твоите могат ли някаква работа да вършат? Затова ги дам само по 70 лева на парче. По-голямото 100, което е бездомно. Защото бая храненко. Поне да избиваме някакви пари. Това е цялата. За 50 лева ги дам всичките. Добре. Продължава братата. Веднъж между другото един наш колега, няма му кам името, който после стана депутат, дойде тук на... Сеща се. Евгений си казва. Всички да се сетихме. И този човек дойде, водим разговор, нали, интервю и накрая той само искам да кажа нещо и ние да. Продавам два кокия шпаньола. Наистина си направи обява, не се шегуваше на кокия шпаньола. Продаде ги. Продаде ги. И вика, добре, че вашето продаването е. Ето. Да. Така какво че тук сте продавали кучета, това искам да кажа. Какво ли не се е случило в предиобът? Браво. Добре. Милица, заведи ни някъде. Разкажи ни нещо интересно. Да разкажа за чая. Да. Във връзка с хубавото лято. Странното е, че чая не се пие само при болест. По-скоро се пие за здраве. И аз така научих и имам голям интерес към едно събитие, което ще се състои 3 дни на 18, 19 и 20 пред телефонната палата и се нарича Fest Tea като чай Вал. Fest Tea Вал. Да.
И организаторите са се погрижили да направят всичко много интересно с хора от цял свят. Може да... И всичко, което също така може да се консумира заедно с чая. Ще бъде много интересно. Входът е безплатен. И който проявява интерес и обича чай, може да пие една чашка и се стопли. Ама не, наистина, това е великолепно събитие, защото това е чай от целия свят. Действително, съвсем различни сортове, които навероятно ние не сме и виждали, опитвали. Не сме. Виждам посуда, нали, за това приспособление, ще има сигурно някакъв. Така че това ще е прелюбопитно да се отида да се види. За тези, които не знаят чай, аз открих скоро, се нарича единствено и само, когато е на целите цвечета или на целите листа от чая. Тоест, този, който е смлян или в пакетчета, не се нарича чай. А как се нарича? Нямам представа, но не се нарича. Защото аз непрекъснато си купувам такъв. Е, значи ти не си купуваш чай. А, така. Ти си купуваш нещо като чай. Пия. Да, не чай. Единствено... Чай уподобие. Да, единственото, което може да се каже чай и чай, е това, което е с едрите вътре цвечета или листа, както виждате в момента на покритието. Ето там това, ще е, научим още това много е чай. Неща. Да. Да. Така че пиете чай и си гледате кеф. Да. И не прекаляйте с кафето. В моят случай. Да. Благодаря. А ти па изпи повече едно. О, аз съм си изпила точно колкото ми трябва. Добре. В комбинация с фреши съм много добре. За Салма много Хайк. Съм добре. А искате ли за Салма Хайк да говорим? Айде. Тази кажи. Талантлива, красива актриса, която на 51 години и много хора се чудят. А 54, простете. А на 54 и много хора се чудят как тя поддържа своята форма. Оказва се, че има таен метод нейн, който вече не е таен. Вече го разкриваме. 5 минути на ден, се казва той. Правят се страхотни упражнения, кардио, много интензивни, всичко боляво. Само за 5 минути? Само за 5 минути на ден. Като това трябва да включва обаче и йога допълнително. Тя от 20 години практикува йога. Ага, допълнително 55 минути йога. Йога, вече колкото минути издържите. Иначе от 5 минути добрата и форма. Плюс медитация. Плюс медитация. Ето това е. И жената беше си напускала в Инстаграма снимки по бански, нали, на 54 години. Сексапилна, готина, тя поддържа. Тя сега ще играе в новия филм за Гучи, който ние говорихме, че ще се прави тази интригата там с убийството. Тя ще взема участие. Тя била в България наведнъж и два пъти. Участва тук в български филми. Даже български актьори са се снимали с нея, докато прави йога. Може би. Аз не. Аз съм бил на работа. Аз също не мога да взема отношение към... Що бе, ти си вие сте горе набори? Не, но аз не правя 5-минутно кардио с комплекс от не знам си колко минут на йога, медитация и така. Ти, защото си красива по природа, нямаш нужда. Сега се опитваш да замажеш. По никаква фигура, какво не е? Не ти се получава, няма значение. Ти правиш ли нещо? В смисъл, спортуваш ли, упражнения, разхождаш ли се въобще? Да, разхождам се. Последък се разхождам доста. И дори така, видях, че ми е по-лесно да ходя пеше из града, отколкото с каквото и да било друго. Понякога и по-бързо, ако са по-кратки по-бързо, разбияния. Но наистина не се шегувам за дишането и сега малко ще прозвучи като реклама, обаче ако сте забелязали, повечето певци и певици изглеждат по-млади от възрастта си. И знаете ли защо е това? Защо? Заради дишането. Защото дишат по-дълбоко заради правилното с целия бял дроб. Да. И клетките фактически се хранят по-добре с кислород и се поддържат по-дълго живи и здрави. Добре, имаш ли ти някакъв такъв специален начин на дишане, към който се придържаш? Ами той е, самото певческо дишане е специален начин, доста близо до гиското. И аз диафрагмата имаш. Да, и той успокоява страшно много. Затова съм така. Напротив, ти си наистина много спокойна. Да. Тя диша всяка сутрин. Пита. Ние с Юлката ще направим уркшоп как да предизвикаме хора на нежния пол да дишат очистено. Това е нова така. Очистено дишане. Това също... Ти, колко ти е горе долу са на тебе? Аха. Разбрах. Деликатна тема. Деликатна тема. Не, нека говорим, не... По-скоро да се види директно на... На терен. Да покажем, да. Добре, след малко ще покажем. Ние ще играем една игра след малко с Юлката. И вие може да се включите. Нашите зрители ще разберат за какво става въпрос. И игра в студиото. И ще има награда. Шоколад. Добре. Какво получава загубилия? Загубилия получава рекламите по BTV сега и после усока, че е спечелил, докато ги е гледал. Добре. Най-хубите продукти на пазара. И след рекламите сме в компанията на жената, която свири и пее от 5 годишна, Милица Божинова. И на мъжа, който на 11 години се запознава с театъра и от тогава не се е разделял с него, актьорът Юлиан Петров. Понеже ни предстои да видим едно видео от новата ни поредица Игрите на 90-те, ние с тях се запиказахме в рекламите кой какви ги е вършил като хлапе и разбирам, че горе-долу в времената, в които се е запознал с театъра и малко преди това, ти доста щуроти и пакости си успял да свършиш в град Видин. Доста, доста. Видинския ми период, а и аз като човек роден 90-те, някакси генерално 90-те ми бяха годините, в които страшни щуроти правихме.
И въобще такива от тераси, с водни пистолети, хвърляне на стари, на терасата каквото има, картофи, домати. По хора. Въобще, да, ужасно. И момчетата в моя блок така правеха, целеха ни, докато ние си играем долу на тротуара с... Да. Ма некой момент е оцелил. Не веднъж. Отделно, разбира се, на Криеница, Стражария, Паши. Мен най-любима ми беше, това е много интересно, от игрите, които в България на различни места имат различни имена, във Видин викахме Кър. Кър, да. Там с обикалянката. Да. Жестоко ми е любима. С бомбите, де трябва да настъпиш ъгълчето, да кажеш Кър. Да. Ца, до ден днешен, като е видена черта на тая игра, е така на асфалта. И ти се преиграва. И наистина нещо така... Понеже спомена Стражария Паши, другата седмица ще представим Стражария Паши. Паши. На днешния епизод ще е друга игра. Играли ли сте на шоколад? Ама дай... Да, кажи. Не, исках да... Понеже разбрах, че и Милица, освен че е свирила на пиано от 5 годишна и тя щуроти е вършила като балка. Да, на традиционните игри тогава, народна топка, каране на ролкови кънки, федербал и така нататък. Говориш за онези ролкови кънки, които са с 4 и с кънишки се връзват върху обувките, нали? Не, защото аз съм сигурна, че много деца въобще не са виждали такива и като кажеш ролкови кънки, най-вероятно си представят ролери, а всъщност става просто... Те сега стават много модерни. Е, да, обаче са не са ли пак с обувки, а едно време са такива, които върху обувката си връзваш с кънишки. Тоест, то е някаква форма като приспособление, което закачаш към крака си, за да можеш да караш. Сваляш ги, прибираш ги в раниците си, продължаваш пеша. Аз като ходих тогава на пиано, наистина тръгнах на 5 годишна възраст в едно читалище Раковски, където сцената беше огромна и репетираше някакъв цирк. И през почивките аз ходих да гледам как играят и видях как един виси едно нещо, което после разбрах, че се казва трапец. И когато си тръгнах, аз реших и аз се качих на трапеца и висях. И чистачката, като ме видя, полудяше нас. Да. Ще се пребие детето в цирка, да. Какво ще правим после. Ами не, че спокойно дете си била, така? Да. Браво. Добро дете. Много. Не като юг. Ау, жестоко много набързо може. Много смешна жестоко история. Жестоко може, да. Много набързо. Зад честото във Видин, зима, сняг. На единия тротуар фризьорски салон с огромен прозорец, който е, виждаш си всичко вътре как се случва. На другия тротуар спрели коли, ние зад колите, 5 дечица, всичките направили по 2-3 топки. 1, 2, 3, ставаме зад колите. Фу-фу-фу по прозореца на фризьорския салон. Жената, както постригва мъжа, се оплаши и тя, и човека са ни гонили из цял вид. Те двамата. Беше страшно. А виж бе, той още са с гребе в главата. Защото тя зди го постригва и тук и е прозорец. И изведнъж 10 топки на прозореца и тя с ръката и директно в главата. А дубка. С машинката и го направи. На... Добре, че не е била с ножицата. Беше страх. Не, с машинката беше тогава. Страшно беше. Адреналинче. И добре, сега наистина камери всички ще ни припомни една доста по-миролюбива игра, нали така? Да, играта Шоколад, аз признам, че не съм я играл. Сега ще припомним правилата по време на видеото. Оказва се, че е имало шоколад, но той не бил за ядене. Освен това и дама как се играе. Аз съм играл много на дама, да. Не знам. Дама съм играл. Така че, уважаеми зрители, вие гледайте, припомнете си, а пък ние тук ще си подготвим площадката за игра. Така да видиш. Де си? Така да видиш, да. Шоколад. Оказва се, че ние не сме играли. Ние не сме. Вече имаме шоколад. Разбра ли, Милица? Да. Ето го. И започваме с Юлката, ще играем. Да. Сега... Ако иска да не се пребиеш там покрай масата. Не, няма никакъв проблем. Сега, добре. Започваме. Ама не можеш да започнеш вече влязло в играта. Вече си вътре, да. Добре, аз само да видя как е. Добре. Спокойно, вие да се нахвърли. А искаш ли, понеже сме в телевизия, да се обърнеш лице към камерите? Не, режисьора ме е помолил на друга посока. Аре, си слушаме инструкцията на режисьора малко. Режисьора не ме беше инструктирал мен, извинете. Ами, ай. Раз, два, три. Ша! Настъп. Изгоря. А добре, ти не трябва ли да го застъпваш? Той не, не, не може. Хоп. Давай. Хоп. Не може, не, да. Не трябва да стъпваш върху черно. Давайте, господине. Не трябва да стъпваш върху линията. Хоп. Трябва да се въртиш обаче, иначе как ще стане? Малко настъпи. Не настъпи. Къде съм настъпил? Хоп. Но толкова бавно и аз му... Браво. Настъпи на финала. Аре, довиждане. Шат, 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 шат. Ей, малкият Джако. Джаксън 5. Изгоря. Как съм изгорял на пръсти? Ма не го завърши. Хоп, добре. Хоп. Ама това е много симпатично, живото. Завивате се свят жестоко. Искаш да паднеш?
Айде, първа буквичка. Айде, честито на победите. Извинете. Добре, ти няма ли да направиш още един опит, месо, защото толкова лесно ли се предаваш? Леле, леле, леле. Кръцкмо! Ама накрая не се при това се бри и галай. Поснете ход. Печели ли го? То 12, добре. Добре, браво сме. За сега нищо, изравнихте се, може да си довършите играта след това. Добре, и за тези, които печелят. Заповядайте. Благодаря. Уникален шоколад за Визел. Това беше за тези, които гледат. Благодаря, ще го взема после. Юка. Благодаря ти. Аз няма да откажа никога шоколад. Благодаря ви за вниманието. Добре. И сега, може би Милица, докато те си поемат дъх, ако искаш ти да избереш посоката, в която да продължим след този шоколад. Ами, посоката този път нека да не е чак толкова активна, а да бъде зачетена. Искам да спомена за един град Ветво, който е до Русе, където са измислили библиотека в куфар. И защо? Защото покрай ковида хората по-малко са ходили до библиотеката. Те слагат книжките, носят ги на деца, на по-възрастни или трудноподвижни хора. И хубавото в цялата тази работа, че са спечелили един проект над 4000 лева и са заредили тяхната библиотека с още много книги на много нови автори. И дай Боже, тази инициатива да продължи и в други градове. Да. Дано. Да, ние прихапваме. И се опитваш да урегулираш дишането си, с което някаква трагедия се случи. Сашо, защо така? Защо и въздействаха тези три кратки сетчета шоколад. Да, но всичко от себе си. Не видя ли за какъв атлет става въпрос? Да, но... На пръсти, с мега скорост, с въртене. Да, това наистина ме впечатли, изключително положително. Но хора печелят медали по олимпиада с такава техника. Това дишане ме притеснява. Аз ви кажа, че има учестено дишане на втората част. Да. А вие си мислите, че се шегуваме. Добре, Юли? Ами аз освен да отново по моите региони, да, за Видин, допреди малко говорихме, за съжаление там болницата от една година е без неврология и за съжаление всички пациенти трябва да пътуват до Ломи, до Монтана. И сега един млад доктор, млад човек, доктор Ангел Благоев, който не е от Видин, но сам е избрал, имал е възможност да отиде и в други болници, но сам е избрал да отиде там, възстановява това отделение. И ние, група хора от Видин, започваме инициатива за оборудването на това отделение. Защото наистина има нужда от техника, от, нали, скъпа техника, много техника. И какво мислите да направите? Започваме благотворителна акция за това да съберем парички. Хора от Видин, Диана Любенова, Деян Донков, аз, Ники Станоев, Цвети Цветкова. Въобще така ще съберем хора, за да помогнем на доктор Благоев и да му покажем, че не е сам в тази инициатива и че наистина ще помогнем с каквото може. Широката аудитория, как би могла? Или хора, които не са от Видин да участват? Може, разбира се. За съжаление, все още няма открита банкова сметка, т.е. предстои да се открие и въобще да се предприемат по-сериозни действия. Просто сега предприемаме и решихме да помогнем на човека и да направим тази инициатива. Браво, това е много благородно и е сериозно, защото от това зависят човешки животи. Да, наистина. Чудесно, колко пари тя са бръзнаяли си, още не. Не се знае, понеже не знаем точно какви и колко уреди и от какво има нужда. Но те са скъпи, така ли? Да. Става дума за хиляди, нали? Да. Добре, ако пък, как се казва, го закъсвате в събирането на пари, може да се обърнете към Макензи Скот, бившата съпруга на Джеф Безос. Знаете, те се разведоха преди известно време, след което тя получи 4% от акциите на Амазон, тъй като е в годините, в които е създадено, тя е помагала активно и била съпруга на Джеф Безос, както и близо 40 милиарда долара от парите на Безос просто да си има. И тя е 22-я най-богат човек в света с 60 милиарда долара. Но по-добрата новина е, че тя каза, че ще дари, нали, преди време заяви, че ще дари половината си богатство за различни смислени каузи. Направила е първия жест. 2,7 милиарда долара е дарила на стотици организации. Т.е. те са разпределили парите на много организации, които се занимават с различни казуси, заедно с нейния нов съпруг Дан Джует. Тя се омъжи наново. Той е учител. И така да, и това е добрата новина, че един човек, една жена, филантроп, която... И понеже Юлия беше избрал... Да, на мен отдавна, не отдавна, откакто се случи въпросът случка в техния развод, така следя и наистина тогава бях шокиран от това, че жената стана най-богатата жена в света, да. Просто с този развод. И наистина, да, хубавото е, че си спазва обещанието и наистина дарява пари за
понеже тя е първа жена, но е 22-ра в цял свят, мъже, жени по богатство, тези 2.7 милиарда, те не я бутат от 22-та позиция. Тоест, тя дава близо едни 3 милиарда, но си остава там на 22-та позиция. Да, да се надяваме, че... наскоро коментирахме това журналистическо разследване, което установи, че най-богатите американци не плащат особено много данъци. Да. Там а някои увеличения, да. В определени години. Така че те, от, да, те все пак са 60 милиарда, да се надяваме, че все още. Хубавото е, че се разпределят. Т.е. те са 286 организации с всякакви благотворителни и инициативи, въобще борба срещу расовата неравнопоставеност, за изкуство се дават, въобще много, на много места се помага. Да, богати хора дават пари. Хубаво е това. 3 милиарда са доста пари. Нека, нека. Да се дадат. Честито. А пък Джеф, не знам какво прави. Той, нали си има и той нова жена? Ще го обсъдим. Е, той ще лети в космоса, нали го обсъдим? Той ще лети с брат си Марк, да. Да, новата му жена къде? Защо не аз взима нея? Ще го чака и ще му маха с кърпичка. А, да не е този купен билет, не е нейн. Не, на аеродрума в, на земята. Fly me to the moon and let me play. Милица? Да. С коя тема искаш да продължим? Ами, разбрах, че щял вече да има официално 6-ти океан. Тоест пети океан, да. За сега National Geographic, нали, се чудят дали да го обявят официално, но тъй като имало специални течени температури около Антарктида, смятат, че това наистина ще бъде океана около Антарктида. Окей. Okay. Да. Предстои. Ма трябва да се провери. Още един океан, да. Да, в който да плаваме. Като спомена океани, потенциалното повишаване на равнището им заради повишаването на температурите и въобще кризата по отношение на климата, в която живеем, е нещо, за което периодично излизат тревожни данни. А сега обаче пък е излязло ново проучване в Великобритания, което показва, че ако бъде въведена 4-дневната работна седмица, това би намалило вредните емисии толкова, колкото премахването на всички частни коли, т.е. всички коли, притежавани от граждани на Великобритания в цялата държава. Само това всички да започнат да работят вместо 5-4 дни. Защото съответно се предполага, че ще спрат да се движат толкова много напред-назад с колите си. И толкова огромен ефект изчислява една природозащитна организация, че би могло да има това. Да, да, идеята е, че когато се махне един работен ден, освен колите, нали, цялата консумация на човечеството в този иначе пети работен ден ще бъде намалена, защото, нали, няма да се консумира, няма да се хаби електричество, няма да се ползва, да се ползват всичките ресурси, които всъщност причиняват замърсяването в света. 127 милиона, кажи го, тона въглероден двойки ще се спестят в този ден. Това са 20% по-малко замърсяване, при Великобритания 20%, една пета, само с един спестен ден. Това до 2025 са го изчислили, че би станало. Би станало, да. Обаче тук не знам дали важи точно това, защото и да е 3 дни седмичната работна седмица, хората пътуват непрекъснато из цяла България, ние сме малка страна. Така че не вярвам чак толкова да се намали тук. В България изследвания не са правени. Още повече там, нали се срещи, че техния автопарк не е на възрастта на нашия автопарк. Да. А тоест, при нас нещата наистина са много различни. Аз съм за работната седмица да е по-кратка, защото смятам, че така хората наистина ще дадат повече от себе си. Ще работят. Биха били по-продуктивни. По-качествено, да. Да, те го доказаха някои компании именно с този експеримент, който направиха. Mm-hmm. В Скандинавието, нали, имаше една такава, която беше в Норвегия или къде, ще ви излъжа, която го въведе това нещо цяла година. 4 работни, се оказа, че действително служителите се справят много по-ефективно в тези, защото знаят, че имат по-малка, предпочитат да свършат цялата работа хубаво и после си почива вече петък, събота, неделя, 3 цели дни, което различно. Валерия Скиница няколко пъти ни е срещала с шефа на австралийската компания, мисля, която първа преди няколко години вече премина на такъв 4-дневен режим и те бяха много окей. Okay. Това много зависи за кой сектор става въпрос. Да. Има производства, които не биха могли просто е така да минат на 4-дневна работна седмица, без да нямат допълнителни хора, което означава допълнителни разходи. Тоест много зависи. Има хора, които могат да си вършат работата по-отдадено, по-организирано за по-кратко време и на други работата е така приемно ясно, че тези, които работят с бърза помощ, не могат рязко да започнат да работят с... Не, в петък се обаждат. Може ли линейка, защото умираме тук, извинявайте, днеска не е работен.
обадете се. До, от понеделник до четвъртък се обаждате. Да, те са, че са насмени тия хора, но ако им се намали общото работно време, със сигурност ще трябва да има още хора и така. Психолозите казват също, че един от много положителните странични ефекти на 4 работа дневна седмица е, че тогава хората ще имат повече възможност, разбира се, което е логично, да имат повече контакт с близките си, своите приятели, да обръщат повече внимание на себе си, по отношение на усъвършенстване, спорт, четене, разходки. И в този ред на мисли, общото психично здраве ще се подобри. И тогава, освен че ще бъдем по-добри на работа, ще бъдем и по-добри хора. Да, и някои хора няма да поудяват. Да! Сега, надявам се на вас да не ви се отразява зле пребиваването ви в предиобед, защото 5-дневна ви е работата седмица и ви очакваме отново утре. Благодарим ви за днес. И пренасяме при Рая Пеева, която в началото на предаването видяхме пред Александър Невски. Това ще се случи веднага след кратката пауза.